От незапомнени времена човечеството се е опитвало да постигне знанието за това, което предстои, да предвиди събития, да избегне катастрофи и катаклизми, да избере най-добрия път. Ключът към това знание се нарича информация. Без дори да се замисляме, ние ежеминутно търсим информация за нещата, от които зависим и които са важни за нас. Какво ще бъде времето, откъде да напазаруваме най-изгодно, кой да бъде нашият личен лекар, кой е най-удобният транспорт, къде да отидем на почивка. Интересувани политиката, образованието, футбола и, разбира се, работата ни. Заниманието, с което си вадим хляба. Знаеш ли какво те очаква в обозримо бъдеще на работното ти място? Ще има ли съкращения или нов купувач на предприятието? Кога най-после ще увеличат заплатата ти? С колко? Има ли шанс да се развиеш в кариерата си или трябва да се преквалифицираш? Кога ще бъде подписан колективният трудов договор? Как да получиш цялата тази информация? Въпроси, на които обикновено сме свикнали да получаваме уклончиви или неясни отговори. Обещания, за които знаем, че могат да бъдат отлагани във времето безкрайно. Притеснения, които утаим дълбоко в себе си, а след работа пренасяме от дома и това ни пречи дори да се зарадваме на близките си. Искаш ли да промениш това? Този филм е за теб. Той е посветен на информирането и консултирането като твое трудово право. Неговата цел е да научиш нещо важно и полезно, за да живееш достойно. Какво значи да си информиран и консултиран относно трудовите си права? Да съм информиран и консултиран относно трудовите ми права, всъщност не знам, защото и не знам към кого трябва да се обърна да искам тази информация. Информирана съм за това, че всеки от него се зависи дали може да направи нещо в предприятието, в което работи, като се информира за това. Имам сравнително добра представа за какви са правата ми от рода. Имам право да взимам отпуска, да си получавам редовно заплатата, да имам право на почивни дни, информираност за това, което се случва в предприятието, какви са бъдещите планове. Така че в общи линии имам някаква представа, но не съм добре запознат. Нямах представа, че имам право да консултирам работодателя по различни теми. Информирането и консултирането са твое трудово право, благодарение на което ти се полага своевременна, достоверна и разбираема информация за икономическото и финансовото състояние на работодателя ти, както и перспективите за развитие на предприятието, в което работиш. Това законово право проистича от няколко европейски директиви и от Хартата на правата на европейските граждани, поради което го определяме и като европейско трудово право. Като такова то е уредено и от Кодекса на труда. Милиони трудещи се на Стария континент, сред които си и ти, могат да разчитат, че имат права, които ги защитават и им помагат да направят навременен избор за свое добро и за доброто на своето семейство. Ето защо ти трябва да познаваш и ползваш това твое право. Така както, например, познаваш и ползваш правото си на отпуск, на почивка по време на работния ден, на допълнителна работа. Правото на информиране и консултиране е от изключителна важност за твоята сигурност и устойчивост в работата ти. Това право ще ти помогне да разбереш дали и защо ще има масови уволнения в предприятието и не може ли да бъдат предотвратени по някакъв начин и с твое участие. Дали предприятието няма да си има друг собственик? С какво това може да повлияе на твоята работа и живот? Информираността ще ти помогне да знаеш какво се променя в дейността, икономическото състояние и структурата на предприятието и ще останеш ли на същата позиция, когато настъпят промени. А за да научиш всичко това и да се възползваш от правото си на информация, трябва просто да бъдеш активен. Работодателят ти е длъжен да предостави такава информация. Ти пък от своя страна
Имаш право на мнение и можеш да отправяш предложения. Така консултираш своя работодател. Консултациите са форма за обратна връзка и диалог. Информирането и консултирането са важна част от двустранния процес между работниците и работодателя, чрез който се създават отношения на доверие. Кой може да участва в процеса на информирането и консултирането? В процеса на информирането и консултирането, според мен, трябва да участва някой от нашето предприятие, който е избран от нас и да взима информация общо взето от ръководството. Да ни информира в срок, да речем някакъв, който е по закон и така. Всъщност от този човек ние трябва да получаваме информацията пряко. Той да бъде нашия представител пред ръководството. Според мен трябва да се изберат някакви представители, може би малко по-интелигентни от всички останали, и те да бъдат информирани и да снасят информацията към по-неинформираните като мен. В процеса на информиране и консултиране, според мен, трябва да участват представители от нашата, примерно, работническа група, така да се нарече, най-изявените, които трябва да са запознати с закона, с трудовоправните отношения и да нямат връзки с директорския състав, за да могат да защитят нашите права. Най-напористите, най-отговорните от един колектив трябва да се изберат от съответния колектив и да представят тези права на хората пред съответното ръководство. Обменът на информация между работодателя и работниците и обратно обикновено не е директен. По-често той се осъществява чрез посредници, които се наричат представители по информиране и консултиране. Когато в предприятието се трудят над 50 работници, законът предвижда, чрез общо събрание между тях, да бъдат избрани от 3 до 9 представители по информиране и консултиране за срок от 1 до 3 години. Събранието може да решите да бъдат определени от синдикалните организации в предприятието, ако такива са създадени. Работата на тези представители е да посредничат при получаването на информация от работодателя, която да бъде достъпна за всички, както и да предадат на ръководството мненията и предложенията на работниците по поднесената информация. Те не могат да сключват колективен трудов договор, но могат да бъдат източник на полезна информация за синдикатите при сключването на колективен трудов договор. Сами разбирате, че хората, които ще се заемат с тази работа, следва да са знаещи, можещи и отговорни. Те са избранници на работниците, имат определени в закона права, свързани с функциите им, и носят отговорност за изпълнението на задълженията си по информиране и консултиране. Ето защо е много важно как ще свършат работата, за която им е гласувано доверие. Те могат да бъдат освободени предсрочно, при системно неизпълнение на функциите им и при други определени в Кодекса на труда случаи. Как се организират отношенията на представителите по информиране и консултиране с работодателя и с работниците? Обикновено работодателя назначава някакво лице, желателно е да бъде юрист това лице, а не както е обичайно хора без закъл и без образование, за да могат адекватна информация да дадат. И срещите са между юриста и тези представители 3 до 9, които са съобразени с числения състав на предприятието. Според мен, направо казано, точно не знам какво трябва да правят, но мисля, че това да изискват от ръководството, да бъдат коректни с работниците, своевременно да запознават целия работен състав, да речеме за всякакъв вид проблеми на предприятието и фактически хората да знаят кога какво се случва в това предприятие. Това са хора, които трябва да устояват да задават въпроси към началството, те да отговарят, да идват при нас и да ни информират как стоят нещата. И това е според мен такива хора. Представителите са връзката между работниците и управителя, шефа, директора и така нататък. Но пак аз информация, която получавам от моя ръководител е какво трябва да правя, не знам за права.
Представителите имат ангажименти в две посоки – задължения към работниците и права към работодателя. В действителност, за да са ефективни, те трябва да работят съвместно, да планират и организират дейността си като група. Практиката показва, че е най-добре, когато всеки от представителите има трайно изградени отношения с даден кръг работници и служители, а също и когато се планират и оповестяват периодични срещи с тях. Отношенията им с работодателя се уреждат чрез писмено споразумение. Чрез споразумението се определя съдържанието на информацията и сроковете за предоставянето й. Освен това, там се регламентира и срокът, в който представителите трябва да подготвят становището си по дадената им информация и да посочат предмета на консултациите. В споразумението се посочват и представителите на работодателя, които ще изготвят поисканата информация и ще участват в консултациите. Няма пречка в този документ да бъдат уредени и организационно-технически условия за работата им, както и специфични режими на работно време и отпуски. Когато следиш новините, сигурно често си попадал на теми, в които работници настояват за преговори с ръководството на предприятието си, но не винаги всичко минава гладко. Знае, че когато между страните не е постигнато споразумение, законът задължава да се определят задължителни срокове, в които да се даде съответна информация и в срок до 2 седмици след нейното предоставяне да се проведат и консултациите по нея. Какви са правата и задълженията на представителите по информиране и консултиране? Те имат правото да се срещат със съответното ръководство, да изискват информация за състояние на предприятието, за бъдещите планове, за съкращения, за намаления, за финансови въпроси. Повечето от хората не са запознати с правата си и разчитат някой да ги запознае, точно такива представители и така нататък. Да се интересуват коректно, да ги известяват за тези неща и е така. Винаги да защитават и да могат да влизат навсякъде в даденото предприятие, където има проблеми, да участват в самия процес, да виждат как стоят нещата, а не както примерно се обяснява от висшестоящите горе, шефове и така нататък. За да изпълняват своите функции, представителите на работниците имат право на достъп до всички работни места в предприятието. Те могат да изискват срещи с работодателя, както и необходимата им информация, или пък да поискат обучение във връзка с упражняването на техните функции. Представителите на работниците по информиране и консултиране имат закрила срещу уволнение, докато тече мандатът им. Те имат и строго определени задължения към работниците, които са ги излъчили за свои представители. Трябва да се намират в постоянен контакт с тях, да приемат исканията им за определена информация, да предават техните мнения на работодателя. Тяхна задача също е да предоставят на работниците и служителите получената информация от работодателя и да разкажат за резултатите от проведените консултации и срещи с него. Този механизъм за общуване е създаден, за да бъдеш информиран, а исканията ти чути. При това на време. Тази система работи успешно в много развити европейски държави и хората там се чувстват защитени на работното си място. Именно защото са информирани и активни. Защо програмата за информиране и консултиране е толкова важна за теб? Тази програма за информиране и консултиране според мен е много важна и ще върши работа. И е много добро да се запознат и още повече хора и да знаят за тази програма. А не така насляпо да не знаем нищо и да каквото ти кажат, това да правиш. Ще съм наясно дали си заслужава да работя в това предприятие, дали има бъдеще в това предприятие или няма. И съответно да си правя сметка дали да работят в това предприятие. Тази програма трябва във всяко едно предприятие по най-добрия начин да се образоват хората, да знаят какво трябва да правят и какво не. Програмата е важна, за да можеш да си планираш бъдещето, за да си спокоен в семейството, да знаеш какво може да се случи във времето и да съответно да предприемаш мерки, дали ще оставаш, дали ще търсиш нови възможности.
Ами много е важна. Човек може да планира живота си, не може днес отиваш и работодателят ти каза от утре край, както обичайно се процедира в България. Когато един месец преди това го знаеш, може да предприемеш някакви мерки. Информирането и консултирането създават близък контакт между работодателя и работниците. Помагат им да се опознаят по-добре, могат да създадат връзки на доверие. Нали разбираш колко важно и ценно е това в тези несигурни времена? Според данни на Евростат, нивата на безработица в Европейския съюз са на рекордно високо ниво от 1995 година насам, когато за първи път започват да се водят такива статистики. За съжаление, страната ни не прави изключение. Заради продължаващата криза затварят предприятия, институти, фирми и малък бизнес, а хиляди са без работа и не могат да се грижат за семействата си. Когато си информиран, ти можеш по-лесно да анализираш и планираш бъдещето си, да организираш работата си и да направиш верен избор. Нима не е добре да знаеш, например, че в предприятието ти може да има съкращение на ниско квалифицирани длъжности и че ще бъдат открити нови работни места за квалифицирани работници след 6 месеца. Това ще ти позволи да се преквалифицираш и да минеш на друга длъжност, вместо да загубиш работата си. Когато консултираш своя работодател, ти всъщност участваш в управлението на предприятието със свои идеи. Защо, например, да се провеждат съкращения на определени длъжности, ако има проблеми в реализацията на продукцията, след като може да се премине за определен период на непълно работно време, включително да се ползва неплатен отпуск до 1 месец, но да се запази работното ти място и всички да са доволни. За да се случи това обаче, трябва да въведем системата за информиране и консултиране. Тоест, да изберем или предложим на синдикатите да определят наши представители в предприятието по информиране и консултиране. Да познаваш своите трудови права и да се възползваш активно от тях, означава да даваш на себе си и на семейството си заслужено спокойствие и добри перспективи. Твоята информираност и твоето мнение определят твоя живот и бъдещето ти и ти дават шанс да направиш верния избор. А от него зависят и твоите деца.